Момчета, ще ви вода на почивка 2. Идвате ли? Да. Айде да ходим. Де? Тръгвай, момче. Мани, виж, слушай. Не мога да си намеря яките хора. А това? Не. Ой. Ми това? Го е там, бе. YouTube ми помогна. Благодаря, зрители. Две бомбички навън. 5 минути стигаме. Няма ли да се облечеш, да? Ще една отвънка. Може е настъпа. Ще ходиш ли на почивка, бе? Ще ходиш ли на почивка? Да. Много майка ми. Запознайте се с Чери. Как гледа? Вижте ми подписа за първи път. Не, защо ми го изтри? Това ли е бил път? Това е моя. Не, това е моя. Ми вече е моя. Вижте боквинките на Мони. Къде падна? Кой падна? Ти. Давид, защо трябва да се излагаме точно пред хората? Браво, им пак съм скандал. Кой ти иска да Вау, ми то беше точно пред хората. Сега ще ви го направим. Малко по-гроза ще е. Защо? Защото е по-нависоко. Който иска да дойде тук в тази къща, да се запознае с брат ми. Аз съм Здравейте, хора! Това ми е първият път, който ще ходя на почивка. Аз па на почивка. Не на филм, а на почивката. Не съм ходил на почивката едно. Дано да ме пуснат, защото иначе, защото е до 12 години филма, трябва да съм на 12, аз съм на 8 и мисля, че няма да стане, така че аре, тръгвам се, видим се едно. Давай. Малката нинка, на 11. Добре, давай. Айде. Знаете ли, че вчера и днес това ма превърна в кит по цела. Трябваше ми слага някакви такива най-странните зъби за предпазване. Трябваше ми слага протектори, трябваше ми слага и такива гипсове за ръце. Това се случи заради котката. Как ли ме, не знам. Ай, давай, пошамари го малко. Айде, тръгвайте. Ма таксито там ли? Както да има доста затръстване.
беше за 5 минути. Вълнувате ли се? Ако ви е харесало какво, абонирайте се за канала с камбанката и може да отидете в YouTube и да ни видите нашия канал Патио ТВ. А от нас, чао! От началото ви. Значи на мен хора ми хареса, когато бай Иван вика, че са семейство на Спаска, нищо, че не сте го видяли, защото не дават. И като казва майката. Друго, когато се беше насрал наполовина и се насра точно пред гаджетата на Георги и Никол. Това е от мен. И на мен ми хареса много, когато той се надриска и му направиха масаж. Ма даже го удряха в топките. Да бе, да. Вика, че сбиш спортист, ама не ми завира камерата в лицето ми. Вижте, това е подаръка за Давид. Не рекламираме нищо, докъде ни платят. Да. И майката. Вдигни ми пантовките, бей. И майката. Вчера щупих чаша и мяра да я затваряме тук. Чао! Кажи чао, бе! Кажи чао, бе!